Заедно можем да променим Казанлък. Това бе основното мото на срещата на кандидатът за кмет на Казанлък от БСП Васил Самарски. Той се срещна с жители на казанлъшкият квартал Розариум. За пореден път жителите в квартала апелираха към Самарски като кмет да се обърне внимание на изключително тежкото състояние на улиците в квартала, както и на тротоарите, които в по-голямата си част или отсъстват, или са в окаяно състояние. Много от възрастните хора, които разговаряха с Васил Самарски, отправиха към него искане като кмет на Казанлък общината да има активна политика към пенсионерите. Аз ще използвам вашият опит, защото вие изградихте този град и тази страна. Едно добро общинско управление трябва да черпи от опитът на възрастните хора, коментира още Самарски. Без опита на хората в напреднала възраст, ние не можем да направим нищо, защото ако почнем проба грешка и да си помисля, като стана кмет, че общината почва от мен, нямам изобщо такива амбиции. Смисъла на програмата ми по управленския проект, който ще видите и ще ви бъде доставен, за да го видите само след една седмица, ще бъде разпечатан, става ясно, че аз ще надграждам. Няма да говоря, че всичко ще започва от мен, защото не започва от мен. Не обичам политиците, които казват и отричат онова, което е направено. Ще продължа неща, които е започвал и сегашния кмет, и предишните кметове в нашата община. Полезните, добрите неща. Жителите в района поставиха и сериозният проблем с липсата на места за паркиране на автомобилите, особено около военното поделение в Казанлък. След разходка из квартала много от младите майки поздравиха Васил Самарски и споделиха, че детските паркове се нуждаят от ремонт и пожелаха на Самарски като кмет често да идва сред хората в кварталите и улиците на Казанлък.